Казва се Балач заведение. Да, точно. Ето тук има едни страхотни скали в далечината. Опасни завои. 6 градуса. Вятърът в планините ще е много силен до ураганен. За Великден ни очаква много дъжд и хладно време. Затопляне ще има в края на месеца. За април Добър ден, честит празник. Ти знаеш ли къде ще ходи това? Ами сигурно тук. Може би трябва да се купи същичка. Да, ти не виждаш нищо. Не вижда нищо. Без. Добър ден, честит празник. Дали сте от черквата? Да запитам дали имате някакви площи за този. Ние от години най-бъдем там. Здравейте! Честит празник! Някакви хубави гугутки, гълъб. Там се чуват кокошки.
Ето го едно куче. Тая кокошка е снесла яйца. Ти да не вземеш да избягаш сега. Ело сам те, тук нещо се страна. Ми даде и аз да... Може да си. Значи човека каза, че Разбошкия манастир скалния работи. И може да отидем да стъпим до него, там е много красиво и много хубаво. 7 километра на там столата и 20 минути пеша, това да се разходим. Ама до манастира искаш ли да ходим? Да. Човека каза, че работи скалния манастир. 7 км се ходи пеша. Не пеша, бе, 20 минути се ходи. Това е едната Искам да си вземем върхова клонка. Няма откъде. Еми... Трябва по пътя да вземе да се начупим ято. И нямаме шишелица за светена. Каза, че с бахнали синята табелка и са го написали на кръста това. Аз го питах. Елата са много прекрасни. Довиждане, приятен ден. И не знам. Трябва да питаме свещеник. Извинете, че тук има ли туалет на някъде? Там кафявата врата, отвънка ключето, штръкнете си и двете ключета на това. Е там. Ай, тази на сградата, която. Да, там. Да, благодаря. Имаше форма. Аз се винаги пъти бях ключат и той някакви има там.
Бяхме да стигнем през един черен път, ето до тук. Нататъка не искахме да продължиме, защото не знаехме долу дали ще има място за паркиране. И сега от тук ще продължиме нататъка към Разбойския манастир. Мечи вече си връзвам обувките, за да бъде по-стабилна. Методи и Креси още Подкрепят се. Вие искате ли круасан? не. Аз не. Защото аз ги взимам. И тръгваме надолу. Има и планини. И хубави планини. То се снима във всички посоки. Добре. Как е курасан? Обаче тук си личи, че са минавали коли още надолу. Няма да е студено, деца. Чакайте, толкова е топло времето, как да не е студено. Преминава през такава рехава горичка Снимай дренче. и е много красив. Там се вижда цъфнал дрен. Гати, виж това дърво как е цялото в лиси. Това не е ли такова дрен? Нападнали са го някакви лиши и трябва да ги убиеме. Дряне, да. Не само него. Ето и тук. Идва див звяр. Ехо! Ако те Ехо! ухапе, Как ще те ухапе, бе? така много Той е. е гладно, да му дам ли един курасан? Дай му. Дай му половин сега, цяло може А да не, ни- тръгнем ли вече наистина кофичка с дърдонките има? Ела тук. Ела, Красавец, момче. ела тук. Ела тук да ти дам нещо, ела. То цялото му даде. Ето нека да си измие. На Гладно е. парченца трябва. Погледни. Това е големо куче, какви парченца, бе. Виж, че ребрата му се броят на това куче. Гладно е. Откъде се появи тук нищото куче? Аз мислих, че ще е трудно. Как ще му е трудно на такова куче, бе? Па го изжаде се. На два пъти. Вика, ма ти го изжаде, вика. Хареса му, върна се. Да му дам ли и другия? Не знам как да решиш. Аз мисля, че нямам круасана. Ще му дадеш, няма да. 750. До себе си, ти си правиш на... Ох. Окей. Ще те скъсам. Ела къде така, че съм... Трудно да ходи. Казвам ти как да го трябва. Да не ти търсачи на силни усещания.
Айде, ето сега по пътечката и право при баба Мечката. Кална коза. Ей, Цацо! Цацата е по-рисково. Цацата наистина не ходи. Дай да го задържаме там. Там ли? Не, така и така е добре. Уникално място просто. Леле, колко кърливи има това куче. Видете там ли? Да. Ето тук има риба. Но, Има пастерва. Айде да я хванем. Много пълно виж вода. един кръст има и там. Да, Добър. знаме това. Тия манастир. Това е кавказска овчарка. Не обича кучета. Здравейте. Добър ден и честит празник. Добър ден. Здравейте, честит празник. Заповядайте, качете се. Имате ли върбички? Нямаме, не. Ние нямаме такъв свещеник, който да ги освети. А това куче ваше ли е? Ами това куче дойде от църква преди 3 години и вече е... Стига бе, трети. Тамани приятел. Има ли къде да полегнем за половин един час Ето, да тук събереме долу на сили? Тук долу на маса спейки. Като минете и така завиете надясно, тук долу ще ги видите. Чудесно. Айде, може да си полегнеш, Крески. Това е кавказската овчарка. Да нямат... Какво да няма? Да нямат върбови клонки. Хората за това идват най-вече. Ненормално. Ето ги пейките. Нека да документира. Като документира. Къде се пази? Креси, можеш да си набереш покрива. Малко е. Ето ги дългоочакваните пейки. За нас, За нас ще запал. за нас една и за Росче. Добре. Аз за рощето запалих там. Много добре охранявало. Няма да допуснем друг мъж от тебе. Така, даже дори да няма никой. Ще пазиме само за нас. Ти се красеше. Вие бял брат. Знаеш, че и мене ме боли коляното от време на време.
Не знае. Като хода куцам. Това, Ама то се ми минава. това много ми харесва от соколица. Много е красиво. Има и друго. Това дамско сърце ли да е? Може да си наберем по туризм. И това издълбавам скалата. И тук, долу под мазилката има икона. Ходи вътре да видиш. И тук на тази стена има една икона под мазилката. Честит празник! Честит празник! Вземи си една свещичка, аз плащам още една. И отвори касича. И тук се слага. Аз от тук отворих. Там се взимат парите, отгоре се Ясно. пускат. Добре.
Хайде да дини. В ден. Хубав ден. Не бързаме. Добре, че има укрепващи парапети. Да.